И здравейте хора, аз съм Спотребеги и днес за този клип ще играем Brawl Stars и съжалявам, че нямаше толкова много време клип, но просто бях болен. Сега не съм болен, но просто съм по-малко болен и мога да снимам клип. Но днес имаме нещо много специално. Ще отваряме Мегабокс. Мегабокс. Това е първият ми Мегабокс в играта. Надявам се да ми се падне Пайпър или Тара. Пет. Така имаме Барли, Мортис, Пам, Карл и... It was at this moment he knew. He fucked up. Суперсел. И 4 тикета. И дори не ми се дигна легендари шанса. Суперсел, искате да плача ли? Ще се убия в момента. Фак. Това не е нормално. Честно ви казвам. И поне защо не ми се дигна легендари шанса? Това е невъзможно. Това е Мегабокс. Та фа. Мразя Суперсел. Така. Поне да ми беше дигнал легендари шанса, бе, тъпа игра. Просто не е нормално, разбираш ли, ма? Аз просто нямам думи. Какъв е този късмет? То по-скоро не от късмета. От играта е. Играта не е добра с мен. Така, все едно. Наистина се надях да ми се падне някой, а пък и за... Не знам кой път казвам, поне да ми се беше увеличил легендари шанса. Това е Мегабокс. Как няма да ми се увеличи шанса? Това е невъзможно. Как? Искам да зная. Искам да знам. Искам да имам информация. Давай, Шили. Тук са старите. Ти бъсикаш ли са? Дай, Шили. Нищо. Код такова. Просто си казваме код така и продължаваме напред. Просто разочарован съм. А тази Шили е много проста. И това искам да кажа. Сега само заради нея ще... ето, така. Ей така се прави. Аз ще правя диверсия, за да мога да ги защитавам. Използвай супер, ако искаш. Нямаш проблемика. И... печелим. Ота. Джеси ми е на 300 и нещо. Купи и има токен добър. Което означава, между другото, че ще отваряме и малка кутийка в този епизод. Така... все. Вижте, този Map Storm и Plains е много добър за тролъри, които са Dynamite и Barley. Извинете ме. И така. Обаче не знам. Може би ще взема Шелито. Знам, че е добра за тролъри.
разстояние броуари. То до рекордера не знам кому става. Спира си когато си пожелай. Нито играта е тежка, нито нищо. Но ще проверя със сигурност. Със сигурност. Сигурност. Така. Сигурността и ни е компрометирана. Това е много гадна позиция. Отвратителна е. Не трябва да сме в такава позиция. Много е лоша позицията. Такава позиция не трябва да сме така. Ето този взима един power up. Аз се връщам. И доброто е, че съм Шили и съм от близко разстояние. Ето тези двамата ще ги... Естествено. Так, няма там. Така. Явно. Иска с Барли да играе. Ето виждате ли? Кашля. За жалост. Another round. 2 power-up. Тая музика за моите уши. То било с 2000 димиш на близко разстояние. А този робот не искам да е наша работа. Да е на някой друг работата. Има една сакуричка там. Една лилика. Айде бе на 200 хилт. Колкото помогни ми малко сега. Или Барли. Който и да е, убийте го по дяволите. Сериозно ли той ги уби? Имаме 5 power-up между другото. И са останали 4 отбора. Тук някъде има мини между друго. Оли божи! Оли божи! Много ни източи. И това. Губя копияката. С Боша игра пък. Имаме една кутийка. Традан. Аре да са махащи. Значи то робот много ме дразни. То пък Мърче, що се кри, като знае, че това е робот? И защо този Мърче е толкова тъп? И защо ми се падат само тъпи играчи? И защо ми се струва, че умрем първи? Човек! И контролите ми са от пантивека. Неработещи. Пу, разгили. Значи още един робот ли? И пак тръгна след нас. Ти базикаш ли с мене? Бягай с тъпия даж, за какво ти е дарен? За красота ли? Мани. Ето там има един Франк. Ето там един Барли. Обаче ще се крие като мишка. И как още може да сме 5 отбора? Това е невъзможно. Как? И защо? Виж сме 3 отбора. Окей. Тези трябва да ги взема, благодаря. Вече съм с 11 power-up и съм нацепена батка. Ето тези ние вече сме в шоудаун, ли бе? Браво на нас. С такъв лош отборник не мисли, че ще стигнем до шоудаун, обаче нещата се обърнаха за тях. Перфектно. Така. Имаме 40. Май може да си отворим вече кутийката. Да можем. Или не се панаха джемове. Естествено. Така. След няколко дни има Big Game. Може с тетиките, които имам да направя бокс опенинг. Кошкайте. Така.
Това беше от този клип. Надявам се да ви е харесало, ако е така. Пръснете един лайк с приятели, събнерете за моят канал. Същата информация как да закупите тениски ще има долу в описанието. И не забравяйте без гняв, без проблеми. Това беше от мен. Чао!